Проектът ще бъде по програма Възобновяема енергия, енергийна ефективност и енергийна сигурност, като средствата са осигурени от финансовия механизъм на Европейското економическо пространство 2014-2021 година. По проекта се предвижда подмяна на съществуващите лампи на територията на град Търговище и кварталите Въбел и Бряк с така нареченото умно осветление. То ще бъде с енергийно ефективни лед лампи, които консумират по-малко електроенергия. Това осезаемо ще намали разходите, които община търговище плаща за осветяването на града. Общия размер на финансовата помощ по проекта може да бъде от 200 до 600 хиляди евро, като няма изискване за съфинансиране от страна на кандидатите. Ако Общинския съвет подкрепи проектното предложение, то ще бъде подадено за одобрение в срок до 5 марта тази година.